Господа, сега ни предстои срещу се музикален феномен. Гласът му може да се разходи между октавите от тук до тавана на студиото. Може да танцува в толкова бърз ритъм, че дори да му дадете кофичка за квасена сметана след края на танца ще ви върне Ариан. Моля, посрещнете отново за аплодисменти. Човекът, когато зимата никога не може да изненада, защото той е събрал неограничени количества пръчки и съчки. Дами и господа, Деян Неделчев и Кебаната. Добър вечер. Добре дошъл. Заповядай. Добра ти вечер. Благодаря, че си тук. Как си? Също. Аферин. Как си? Аз съм болен. Фарингити, ларингити и си малко дращи глащето, така че няма ще да се оправим. Няма да те тормозим тогава много. Нищо, аз съм ти дошъл на гости. Благодаря. За два пъти съм ти гостувал през годините в други телевизии. Сега след 8 години се виждам и отново пак. Факт. Изглеждаш по същия начин. Между другото, как го правиш, не знам. Ами, спортувам, в смисъл, кога спортувам, 10 км на ден трябва да ги направя. Пеша. А, не тичане. Аз сега, че помисля, че викам, ако тичаш 10 км на ден. 10 км на ден вкъщи си правя упражнения. Лицеви опори, коремни преси за задните части, това всеки ден. По 20 минути. Ти кажеш перфектно. На колко години си, ако не е грязно? Ами, на 57. Сега ти на колко ми даваш? 40. Е, пак много ми даваш, бе. Не, не съвсем това. Добре. Ами чудесно, 40 сваляме колко? 17 години? Това са много? Еми не, съвсем сериозно изглеждаш. Има и предвид, че съм пътувал с влак от Русе до София и не съм спал почти. Значи, сложиха ми фондюте. Но да, добре изглеждам за годините. Не, аз помислих, че... Да. Изглеждаш перфектно. Аз помислих, че с влак, с пътуване с влак се поддържаш да изглеждаш на тези години. Ще я те питам какво точно се случва във влака, че изглежда добре. Аз обичам да пътувам с влак, не с автобус, защото влака ми е спокойно, първа класа, няма никой, даже се излягам, супер ми е. Когато не горят локомотиви, да. Да, обичам с транспорт и обичам и в трамвай да се вози, в тролей. Не съм егоцентрик, не съм звезд дома. Трябва да се вози човек, аз също между другото. Еми, какво толкова? А всъщност ти на колко си години? На 43. Изглеждаш на 35. Благодаря много. Така ще продължим до края. Така за упражнения за дупе, че правиш. Ти да, използваш в клиповете много танци с дупе. А какви точно упражнения за дупе? Да показвам ли? Как? Ако ти е приятно въобще, иначе... Така. Свиваш тука. А ти за задно бедро и за дупе? Да. 30 така. После 80 така. Ама трябва тук да ти е стегнат. 80? Да. И после пак с този. 30. И после 80. Мале мила. И после. Има още едно. Колко? 120. Тук се стяга задната част. Виждаш ли? Да. И правиш така. Като мост. Само, да. Че без ръце. Обаче после разтваряш крачките, краката, защото тук пък на други места пада това. Тежеста. Тежеста, за да има така разпределение на мускулите на задните части. Колко време ти отнема хореография на една песен твоя? Да направиш? Аз импровизирам, по принцип. А черпиш ли вдъхновение от някъде? Ами естествено, от много изпълнители съм се учил. А, какво съм се учил? Гледал съм Майкъл Джексън, Джеймс Браун. Те много... Особено Джеймс Браун. Е, той всъщност Майкъл Джексън се учил от Джеймс. Аз какво съм се учил от тях? Аз просто съм гледал. Заимствал съм някакви работи, по-скоро импровизирам. При мен не е нещо организирано. Искаш ли да видим едно видео съвсем бързо с твоя хореография? Да, казвай. Да, бе. Да. Между и Кебаната, клипа, и в гората. Да, това ще да кажа. А ти ли крадеш от Боби Михайлов хореография или той от теб? Помниш ли? Онзи танц. Добре, кой танцува по-бързо? Ти или брати Аргирови?
Е, че те, брат Аргирови... О, и те си имат едно напред, назад, настрани. Е, ма... Напред, моето назад, е много настрани. Бързо там на екибаната клипчето. Е, бързо е факт. Много е бързо. Брати Аргирови не могат да се мерят. Освен това, те са понапълнели с години. Те са и по-големи, айде, ако трябва да ги извиня. Те са единствени, първите брати, ние сме братите Неделчеви, те са братите Аргирови. То няма други братя в българската поп-музика. Да, Иван и Андрей е един човек. Не, е, не, да, да. Как се? Кой пее по-хубаво Обич за Обич? Ти или Веселин Маринов? Ами, то няма сравнение. Добре. Точка. Няма сравнение. И хората си го казват. Защо Веселин Маринов трябва да ми прави кавър на песента? Аз нямам нищо против. Той Тончо, Бог да го прости. Вика, аз когато живях в Южна Африка, 98 година, той ми се обади и каза, искам ти разрешението, Веско, да направи Обич за Обич. Аз тогава направих албум с Полиграм. Гранде Аморе. Тоест съм единственият изпълнител, който е издал албум с Полиграм, 98-ма. Тогава пък аз направих песен на Тончо на Веско Маринов, Ти си любовта, на английски език. То така се получи. Викам, ти защо ми искаш съгласие, Тончо, от мене, след като ти си автора, ти си текстен? Не, аз трябва да съм коректен. Викам, давай, няма проблем. Хубаво е да има кавари. Кавари има навсякъде. Да, да, факт. Така че аз също съм правил кавари на мои колеги. На Лили Иванова има една песен, кавър от 93-та. Георги Христов пък направи наш кавър «Повтаряй ми, че ме обичаш», дуета ми Зване Костова, «Колко си хубава, Господи», на Тончо и Христов Очев, моите песни направи Иво Гюров. Така че кавъри има, справят се. А естрадата отрече ли се от теб след «Всички събирам»? Кой? Естрадата. Като цяло отрече се от теб естрада, искам да кажа на всички приятели, на всички хора, които не знаят какво значи естрада. Естрада не, значи... казвам го на шега. Говоря за бранша, дали, който си бил толкова години, да се отрече от теб след всички събирам и дървесата да, ти боле. Да, мисля, че доста от колегите се отдръпнаха от мене, защото да си различен и нестандартен не е хубаво в нашата държава. Ние сме по-консервативна държава. А когато си различен и нестандартен, не си обичан. Ама, и... може би, защото и ти много рязко го направи, или поне това с моите впечатления отстрани. Значи, ако гледам в началото... Значи, аз станах много популярен, след като икебаната стана голям хит 2010-та. Факт. В интернет. Всъщност интернет да, ме направи сто пъти по-известен, отколкото националната телевизия. Тогава там беше БНТ. Да. Слава Богу, интернетът се появи. И всъщност... то се получи без да се иска. След екибаната в гората, след това Дъртак, след това на полянката, след това гуминопати, випове, чалга. Все такива песни аз ги направих много. 10-15. Някои станаха по-известни, други не. Как се харесваш повече? Като певеца, който е получил Златен Орфей или като Деян екибаната? Не ми е приятно да ми наричат екибан, защото всъщност те са... аз нямам нищо против. Те са две вселени, де? Псевдоним. Ти знаеш, аз пея най-различни неща. Аз пея от поп до фънк, R&B, сол, джаз, опера също пея. Несун Дорма, така се казва албуми от 2008 година. Имам и една на Хендел, Ляша Кюпянга, която направих и като, как ще да кажа, като травестит. И като евнух пея там. Да, точно. Фалцети горе и като тенор. То пък няма как сега да ни покажа заради гласа. Окей. Ляша Кюпянга Mia cruda sorte a che sortire e a lui battaglia. Тем съм болен и тупея в момента. Мерил ли си кой на високия тон, който си достигал? До ре на втора октава съм стигнал. Ре на втора октава, което е много висок. Ние пък обаче ще продължим с Деян само след кратко познавател материал, в който ще разберем кои са онези дни, колко изродо живеят в туалетните речения и какви асоциации с стол прави човек с хемороиди. Реклами, мерси. Приятели, нашата музикална екибана продължава и след рекламите по БНТ. Естествено с Деян Неделчев. Хората по улиците разпознават ли те? Много. Аз съм разпознаваем от всякъде. Даже и да се дигизирам с шапки, с очила. Но хубавото, че хората са добронамерени, не плюят, не обиждат, просто викат. Ей, екибана, ей, всички събирам, ей, не знам какво си, нали, цитират мои песни. Обижда ли? Не, това не се обиди, то е добронамерен. Не, ти дали се обиждаш аз? В
началото се обиждах. Защото си имаш малко име и фамилия, дето има. Е, те даже не ме знаят. Особено младите не ми знаят името. Да, честно да ти кажа. По-средното поколение и по-старото си ме знаят. Но за всеки му понещо. Хубаво, че и стари ме знаят, и средно, и нови. И млади хора. Чудесно. Някой грубо държал ли се? А, да. Имаше и такива агресивни хора. Искали се да ме бият. Много рядко се случва, ами някъде по улиците, и то без да си направил нещо. Примерно не ми е фен, не ме харесва. Ага. Разбираш ли? Агресия. А как, има, да, как много... излизаш от тази ситуация? Бягам. Извинявам се, стана ми смешно. Бягам бързо, защото скоро си купих спрей, защото миналата година те не ме познаха, де трима тинейджери. Ме нападнаха. 12 часа през нощта в центъра на Варна ме нападнаха. Аз бях с компютъра, нещо си правих, защото исках, нямах вкъщи там на квартирата. И ме нападнаха и едвам се отървах. Но не защото са ме познали. Мисля, че бяха дрогирани. Бяха тинейджери, 15-16 годишни. И взеха да ме плюе това, това. И на други ден си купих спрей. Вече ходя с спрей. Това е. Не предупреждавам никой. Пръскаш го и това е. Ужас, чай, че това аз мисля, че се шегуваш. Началото, а, не, не, хищно се шегувам. Въобще не беше на шега. Даже казвам на всички да си купят спрей. Спрея помага много. 5 метра, така, без, защото се случват такива работи. Без да се обясняваш. Аз не мога да се бия, не обичам физическото насилие. Да. Ако някой те нападни, а това става, казвам ти, става. Неприлични предложения продължава ли си? Получавал съм. И от мъже, и от жени съм получавал неприлични. За спане, естествено. Да. Но аз не мога да спа със всеки, там е работата. Това беше хубаво. Спа само със себе си. Ами... Често ли? Да, често. Какво беше това секс? Аз съм забравил. Но това не е толкова важно за мен. Важното е духовното привличане при мен. За мен е с един човек. Когато един човек ме привлича духовно, тогава другото се получава. Може би с възрастта става така, не знам, така си мисля. Аз не знам още. Ти какво ще кажеш? Нищо не мога да кажа. И за мен е секса от живелица, но... Абе, хубаво нещо да е секса, нали? Обаче да е с готин човек, нали? Да ти е готино на сърцето, на душата, тук пеперутки да прехвърчат, нали? Да. Отвътре. Пък като го няма, сега като по-млади сме ходили насам натам, нали? Обаче сега... Не, че нямам обожатели, всякакви обожатели, в мъжки и женски род има всякакви. Доколко сексуалността е важна в този бранш за кариерата, примерно? Зависи от човека. Ако е много сексуален, на това държи най-много. Ма за мен е хубаво е човек да има връзка. Важно е. Важно е, защото това дава, как да кажа, привкус на връзката. Даже и в професията ти. Така получават се нови идеи. Да, то не е само да спи с продуцента, дето има на функция. Абсолютно. Аз не съм, непременно трябва да си легнем с този или с... Не. Слава Богу, не съм го правил никога, макар че сигурно някои хора си мислят. Ти такъв ли си, какъвто се държиш навсякъде, или има някакви маски? Не, защото има някакви хора, които казват, примерно, а Деян е луд. Деян луд ли е? Не е луд. Луд съм в клиповите. Затова трябва да кажа на феновите си, не дейте да сравнявате певеца Деян Неделчев, нали, артиста с човека, като ние си говорим нормално с тебе. За нормалните неща от живота. Макар да не сме нормални хора, но действително водим един нормален разговор. Да, по-сме. Има ли нещо, което не би направил, за да се харесаш на хората? Не бих направил? Да. За да не се... Че те много хора не ме харесват. Така или иначе. Не, ако трябва да се харесаш, обаче да не е на всяка цена. Има ли нещо такова, което не би направил? Много пъти са ме питали, ето да, що ни пропееш чалга? Еми то не е в душата ми, как да пее чалга? Аз не обичам тая музика. Това е нещо, което ненавиждам, не ми харесва. Но тя си има своята аудитория, прочитатели, аз нищо не мога да кажа. Факт. Нали, факт. Между другото, сега ни предстои една изненада към теб, в която ще разберем, имаш ли конкуренция в мое лице в събирането на съчки и големи пръчки. Добре. Уважаеми дами и господа, очевидно, аз и той сме с завързани неща на главите, свързани с космически канали, но това не значи, че сме от един отбор. Ще трябва да застанем с гръб един към друг и когато обявим начало, започва теглене и битка. Кой ще събере повече съчки? Това, разбира се, трябва да става с финес и затова е задължително да танцуваме, докато се състезаваме. Започваме с началото на музиката. Майстро, мюзика, готов ли си?
Yes. Айде. Три и... Благодаря за играта. Справих се жестоко. Ти. Моля, че се, няма за какво. За мен удоволствие. Не, не, за мен е още по-голямо. Четкаме се един за друг. И няма какво да правим. Така и така сме само двамата. Не, за публика, извинявам се, мила публика. Два пъти сме се виждали. Ако не и три пъти. Бяхме в едно такси, някъде ходихме, ама мисля, че след предаването. То винаги е така. С такси е след предаване. Не, ти си тръгна към къщи, вика, айде да те закарам до някъде и така беше. Как те, Саша, ни ловнат? Да ни ловнат, бе. Няма никакво значение. Какво ти се прави още, а не си го направил? Искам да пътувам много, ама нямам пари. Ама да обиколя целия свят. Аз съм пътувал в много държави. Това си амбициозно, да. Много държави. Колко си обиколил, помниш ли? Сигурно над 30 европейски държави съм бил. В две африкански, в 3-4 азиатски. В Америка, в Австралия не съм бил все още. Но сигурно не знаеш, че аз и моя брат, още и деца обичаме географията. Знаем всички столици на държави, всички държави, население. Това много ни харесва това. И обичаме, обожаваме географията. И може би това... Ако имах достатъчно пари, бих пътувал много. Пожелавам ти го. Еми, аз ти го пожелавам също. Благодаря. Това е най-хубавото нещо. Мен ме страх да лета самолет, така че едва ли стигна много далече. Какво? Ти с кола, ако те блъсне някой, свършваш. То с кола е по-трудно. Факт. Значи, ако нещо ще се случи, ще се случи. Но интересното е, че когато човек умирал изведнъж, нищо не разбирал. Да, тук няма да мреме, но сега ще стане нещо много страшно. Аз съм едно голямо дърво, което е очевидно, но какво ще се случи, когато вплетем гени и клони и съчки един с друг? Ще се получи нещо като кофти гени. Ако искаш да експериментираме, заповядай на нашата сцена. Да. Сега при тях не мога да остана, защото пиха красотата им ще сгрее слепите. Дърветата напомнят за сираци, не ги вини, че по небето пишат. Със сенсен вятър, ако спаси, ще сте зими, а после римите ще станат киша. Благодаря много!